Ой! Става, че е тиня, какво става? Толкова е словено. Здрасти. Откъсна ми се стол. Не мога ми пали моторетката. И то не ме пали. Те сега работи. А Озаран, сутринта, вчера цял ден не можа да запали. И я ви кажа един братовчет тук те разкалпа някакъв. Абе, върте там едно болче, такова, някакво запали. И Озаран, нещо. Няма да я гасиш. Като мене, я така не мога да запали за като Ето, я трябва да докарам една цистерна тогава. Абе, вие по Балкан, а? Излезна малко, че не сме се Не, добро нещо да имаме. Вече какво трябва тело да правим, да връзваме? Трябва да си запишеш ти да ми дадеш една заявка за един авто. Дай ти свали моя, ако речеш. Така ли се отива? Що, гледай сега, тук къде връща горивото. Беше прогорело и ние го лепиме. Едно сега не мога да го тегли. И ми увеличи разхода на гориво да гледа. А като турнем на Аспуха го фърга удира, защото не го връща, не го поема вече. Това само да така колко купим. Трябва цял Аспух. Цял Аспух. Но колко километра станат? Колко? 22-3 вече. Но изгорело там, имаше дупка. Къде е лепено. И ние го лепим и изглежда сме го преебали да глеба и не мога да такова. Ако сетим се да провежда да видим. Ако трябва я ще подрънеш. Я ще се обадим, няма страшно. Славио. Добре. Нормално. И си Да, е не бил знам в тук Франция. и аз съм си подавал. Няма какво прави тук, няма Срещу пари, да, няма да. пари. Така бе? Няма си. Ето, вие сте пък моторизирани, да почерпим нещо да е. Ние по-на кафето тук при Росен, ако има схода да ни направи, ако не, ще има си купим. Нека да готово. Трябва да прескочим. Няма ключ. Не, он ми каза къде е, он го стоил вътре. Викаме, ти не може ли да дадеш, викам те този катинар Тук ще прескочиш, бе, може ще ограда такова тел тук. Не, он е там е. Абе, тия глупаци са го били, са варили. Правиш някакво скоба нещо. Режем една желязо също. Е така ли е, че трябваше да го свалям, защото горе съм го отгарил. Не мога да минеш, бе. Сега ще ме те, че работа, той ще върши. Он ми каза къде ще.
Дожда, а? Ако нямаш кафе, ти донесем кафе. Абе, дом има всичко, ама трябва да влезем вътре. Ама не мога да тия... Ама аз съм много облечен и не мога да тия работи. Не мога да се пробваш. Не мога да се пробвам. Да те префърлим. На 3. Как Абе, да ми съобщи? Доля, как е времето? Така ли е и като тук? Дало, къде тук газ, къде ти даде, къде е на. Дало газ и това и... Те ще обръжваме стел сега. Не, звъним на... А, да, виж, да не. Да виж, че ми е Не, да, чекала само да... Какво става, Надежда? Има ли Надежда? Седи ли всичко наред е? А маникюр ще ми правите ли? Добре, айде, водец, после неща ми прибрал ли се, знаеш? Добре, добре. Не, бе, дечето днес откъв се родила, не мога да постигна. И у нас се научи НАТО лакира вечер. И ония ден е прилагал, че ще заведе в фризьорския салон. Не бой се. Да, лакира. Тук няма моя милия. Ето го това. Покачи се тук горе и ево тя да ги. Тук на плочата сте. Ема здраве. Време да нападна от такива. Да те прехвърлиме на три. Абе, тук няма да моя минеш, бе. Да закачиш драйки, че ги чакаш, бе. Само не май дрейте, ти друго не закачаш да оставя тук на тази телче. Так, Има майтап, нима, бе. Ама на колко години беше, бе? имам некъде луфти и не мога да го усетя къде. Град. Малко да загрее, иначе не мога да запали, бе. Стине и не мога да запали. Може. Може я загледа и убийство. После пак си това. Като извадим маркуши от карбурати, ще завърти, твърда бензин. Здравейте, добре дошли. Абе, заран, аз съм си напил един чек, отворим чек. Да надържим с пръст. И върте, има 10 минути и не можа да запали. Да, ме... Мора, заран си беше студен. Луфти си има некъде накъде. Те тук от това. Може да, те от тази вилка. Колко да стива? Да, бе, да. Но тук и гледане, знаеш, и на това на самата вилка. Със себе. Има продавци. Ще го... Трябва да го дигнем на една стойка такава въздуха. Тук няма луфт. На предното изделно силно няма луфт. Те тук ми се струва, че оклопва малко и може да е спреем това.